Здравейте, аз съм Лян 2016 и в момента сега ще видите. С мен са Dragon BG и Killmaster, сигурно сте гледали. И сега ще понаправим на разни неща. И раз, два, три, четири, лека по лека. Имаме 875 купи. Мисля още да спечелим. И това ще бъде толкова. Тра-ла-ла. Да бреднем ли Giant? Той не е много силен, ама върши работа, нали? Той си върши работата. Ама, айде, не го апгрейдваме. И мисля до тук да ни е клипът. Чао, чао!